на желанията е да раждат нови светове. Чрез желанието въвеждаме в света нови възможности, нови пътища, нови идеи и по този начин разширяваме съзнанието, разширяваме Вселената. Защото това е естественият стремеж, който е заложен във всичко, да се разнообразява, да се разширява и да расте. И има желания, които изглеждат много обещаващи, но те всъщност не са родени от това място в сърцето, в което от нищото произлиза нещо. Спомням си как, като бях малка, по време на социализма имаше едно списание Борода. И то беше едно от малките неща, където човек можеше да намери шарени, весели, усмихнати хора с вид на щастливи хора. И колко беше разочароващо за мен, че когато най-после ми ушиха такава рокля, аз не станах щастлива като тях. Нищо в мене не се промени. Защо? Защото това желание не беше моето автентично родено от сърцето ми желание, а беше опит да се имитира нещо. То беше породено от външен образ, който вече е създаден. Той вече съществува на света. И там всичко е ясно. Какво да направиш, как да го направиш и как ще получиш резултат. Докато при автентичните желания няма такава яснота. Спомням си едно такова желание, когато моите деца бяха малки, в мен се породи една дълбока решителност, че искам образователната система да се промени и че повече тя никога няма да бъде същата. Нямах грам представа как ще се случи това нещо, какви стъпки трябва да предприема. Но просто следвах импулсите на сърцето ми. Първият импулс беше да започна да говоря, да започна да споделям какви проблеми виждам в образователната система, защо училището в масовия му вид не е добро за децата. И постепенно започнаха да се събират хора, съмишленици. Създаде се една голяма общност, с която се превърна в едно движение за промяна в образованието и се стигна до промяна в закона, благодарение на която сега може да има много по-голямо разнообразие и също има възможност за домашно образование, както преди не е имало. Това желание внесе нещо ново в света. Така че какво е твоето желание? Там, където чувстваш, не там, където виждаш. Там, където нещата идват отвътре, не там, където пожелаваш неща, които са отвън. Там, където гласът е тих и няма яснота до края на пътя. А не там, където е шумен, зрелищен и много обещава.